Миналата седмица в Шумен бяха връчени наградите от фестивала Кино в Длан. Фестивал за независимото филмово творчество с помощта на модерни мобилни технологии. При нас е Александър Донев, кинокритик и председател на журито. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. И как ви дойде сега идеята за кино, създадено от мобилни телефони, за фестивал на такова кино? Защото филмчета заснемат всички. Да, не мисля, че всичко заснето с мобилен телефон е филм. И именно за това направихме този фестивал. Въпросът е, заснетото с мобилен телефон филм ли е? Точно така. Идеята е на председателя на настоятелството на читалище Добри Войников в Шумен. Господин Николов, тук трябва да добавя, че това е едно от трите най-стари читалища в нашата страна. Създадено е 1856 година, т.е. повече от 160 години. И за мен беше символично, че една от най-старите, може би най-старите културни институции, действали непрекъснато в нашата страна, се ангажира с идея да използва най-модерните съвременни технологии за създаване на филми, за създаване на кино, за да привлече хора, които не са очаквали, може би, или не са знаели, че в себе си носят такива таланти, такива способности и такива интереси. Фестивалът е обърнат основно, няма ограничения и професионалисти могат да участват. Това ще е следващия ми въпрос. Да, няма ограничение за така, квалификацията на участниците, но има и доста специфика. Снимането с мобилен телефон, наистина снимането на сериозни, истински неща, които имат филмова изразителност, не е съвсем просто, изисква определен опит. Мисля, че професионалистите полагат повече усилия да работят с други по-професионални средства и нямат време, може би, да усвоят толкова добре снимането с мобилни телефони. Но има едно младо поколение, преобладаващата част от нашите участниците във фестивала са под 20 години, които боравят изключително сръчно и успяват да създадат неща, за които в много случаи така странични зрители биха се запитали дали всичко това е заснето с мобилен телефон. Има ли шанс този тип снимане да, така, да привлече, да предизвика интереса на професионалисти, на повече професионалисти? Или смятате, че това все още е далече от... По принцип имам съвременни марки, съвременни модели телефони, които имат изключително добра камера, изключително висока разделителна способност. Някои филми използват естетиката на материал заснет сякаш с мобилен телефон, макар че в редки случаи той е заснет с мобилен телефон. Но това средство, тази медия дава възможност за бърза реакция в ситуации, в които нямаш под ръка друго средство за снимане. Ние сега виждаме откъсчета. Да, това е филма, който получи голямата награда на община Шумен, на две момичета от София. Едната, доколкото разбрах, е абитуриентка Теодора Косара. Другата е Павла, мисля, че се казва, е студентка първи курс в английска филология. Между другото и двете момичета мечтаят да се занимават с кино и най-вероятно ще кандидатства тази година в надпис. И така че... Явно са изкушени, да. А вие, който имате сферичен поглед върху киното, искам да ви питам сега с снимането с мобилен телефон, да се върнем към този разговор за комуникацията. Посланието променя ли се от средството? Не мисля. Не мисля. Това беше моя основен интерес за да участвам, да подкрепя тази идея. Аз участвам в организацията на фестивала от първия момент, в който уточнявахме регламента, критериите, принципите, състава на журито, въобще формата, под която се провежда фестивала. Тук искам да добавя, че тези филми, въпреки че са заснети с мобилни телефони, въпреки че са монтирани на компютър, най-добре живеят, най-добре присъстват на големия екран в кинозалата. Затова след две седмици ще направим прожекция отново на наградените филми тук в София, в Дома на киното. И мисля, че много хора, миналата година тази прожекция така беше посрещната с голям интерес, не само от авторите и техните приятели, но и от доста случайни
така, посетители, не съвсем случайни, кинозрители на дома на киното. Интересно ми беше какви са темите, какви са сюжетите. Това е филма, който беше награден за в момента върви на екрана, който получи наградата за най-добър игрален филм. На един 30 няколко... Като казвате игрален филм, колко минутен е този? 5 минутен. Да. Стандарта, ограничението е 5 минути, но 5 минути са стандарта за късометражен филм, в който може да се разкаже доста цялостно една история. Между другото, младите, малките актьори, които играят в този филм, са на изключително високо равнище. Мисля, че в малко български филми има толкова добра актьорска игра на толкова млади и да, това е вече проблем на непрофесионално ангажирани актьори. Автора на този филм е бащата на един от младите артисти. Може би тази психологическа бариера се преодолява по този начин. От разговора с него разбрахме, че той доста професионално се занимава с начина, по който се структурира и създава един филм. Фактът, че преподава английски, му е помогнал чрез съвременните медии да получи информация за начина, по който се изгражда историята, начина, по който се снима, начина, по който се монтира. Филма е на доста високо професионално равнище и искам да се върна още веднъж на темите на тези филми. Тези филми разказват за света около хората, които ги правят. Те разказват естествени истории за неща, които вълнуват тези хора. И това беше нашата главна идея, главна, така да се каже, мечта, желание да видим как хората, които имат възможност да заснемат един филм, представят света около себе си. Значи все пак средството има значение за посланието. Това, което правиш с телефон, обикновено се фокусира върху света около теб, в близост до теб. Не, това мисля, че човека е по-важен от средството. Просто тези хора се интересуват от живота около тях. Може би това сме свикнали да правим с телефоните си, аз затова ви питам дали се промени. Мисля, че това трябва да се свикнем да правим и с камерите. Добре, т.е. с професионалните камери също трябва да снимаме повече света около нас, това, което се случва около нас. Ще стигнем до темите в българското кино въобще. Може би това е ремарка, но въпросът ми беше и друг. Вие, когато ги оценявате, критериите променени ли са? Какво е различното, когато оценяват? Защото естествено, това е... естествено, но отдавна и в най-голямото, в най-професионалното кино, техническите критерии отдавна са на втори план. На първо място е интензивността на преживяването. До каква степен от екрана, от историята преминава енергия от другата страна на тази невидима плоскост. До каква степен тези истории зареждат зрителя. И смея да твърдя, че повечето от тези филми, които ние наградихме, въздействат емоционално. Сега аз като един обикновен зрител знам, че куката в нормалното кино, това, което сме свикнали да ходим да гледаме, е темата, сценария, примерно, стила на режисьора или актьорския състав. И затова сега се разхождам по тези теми и във вашата ниша, в този ресор, който отваряте и се питам, кое е куката? Основното е това, за което разказваш. Това е основното, което оценяваме. Колко си искрен, колко си естествен, колко дълбоко предаваш това, което си почувствал. Опитваме се да оценим на първо място емоционалното предаването на чувствата със средствата на камерата, защото това е същността на изкуството. А свързвате ли този интерес, да речем, към участието в този фестивал, общо с интереса към българското кино, който изглежда е засилен напоследък заради някои... Определено. И възприемам, и това искам да продължа, възприемам голяма част от историите, които разказват тези филми, като критика към съвременното българско кино. Това е интересно. Кажете малко за това. Да, защото хората, как го прочетохте? Хората, които правят тези филми, показват друга страна от нашата действителност. А защо според вас става така? Може би защото имат по-непредубедена, по-непредпоставена гледна точка. Не се опитват да се харесат на някого. Дали ще е институция, дали ще е чуждестранен фестивал, дали е на най-близкия си приятелски кръг. Тези хора правят филми, защото изглежда искат да споделят нещо в себе си. Обаче така излиза, че начина, по който се субсидира българското кино и фестивалния му характер в повечето от случаите, вредят на съдържанието на българското кино. Ами да.
И тогава има ли решение как да се излезе от това? Ами дайте и за това да поговорим. Има решение. Един от пътищата е, който от 2 години, може би малко повече, една група млади режисьори настояват, режисьори, продуценти, автори, настояват да се финансират с наличните средства, да се финансират много повече филми, отколкото се финансират в момента. Тоест да се финансират идеи, да се финансират проекти, които дори с по-малко средства, но които могат да разкажат история, която да стигне до публика. Сега която... това е едната теза. Да има повече за повече хора. По-малко, но за повече. Друг ще ви каже, с малко пари не се прави хубав филм. В Холивуд щяха да правят с много малко пари филми, ако можеш. Не е верно. Това е една от най-големите грешки. И фестивала в Кан го доказва. За последните 7 години на фестивала в Кан има 5 български документални и игрални филми. Всичките са нискобюджетни. Е, документални, това не е не само документални, и игралните филми. Филма на Стефан Командарев има 1/3 от стандартния бюджет на българските филми през последните 10 години. Сега това е... Първият филм на Камен Калев въобще не беше финансиран от Националния филмов център. Филма на Константин Божанов Аве получи също финансиране, което е половината от стандартите за пълнометражен игрален филм. За документалните филми не говоря. Никой по света вече не сравнява игрални и документални филми. Това са филми, които присъстват на екрана на най-големия фестивал. След това тези филми се разпространяват в киносалоните и много от тях постигат по-голям зрителски успех от игрални филми, които са финансирани по стандартите на Националния филмов център. По най-високите стандарти. Проблема настъпва в момента, в който влязат в киносалони. С няколко изключения. Не, проблема не настъпва там. Проблема настъпва, когато автора не мисли за публиката преди да създаде своя сценарий. Преди да реши какъв филм иска да направи. А пък някой твърди, че проблема настъпва, когато на едни и същи автори непрекъснато се дават субсидии и те очевидно са... Много важен критерий е какъв е предишният успех на филма на човека, който кандидатства. Къде е бил показан, какви зрители е, до какви зрители е достигнал. Това е основното в съвременното кино. Повечето хора, даже когато искат да работят с някого, те го избират, защото са гледали предишния му филм. Защото познават предишните му филми. И едва тогава отиват при него и разговарят за новата му идея. Имате ли нещо ново? Имате ли нещо интересно? И тази идея вече е въпрос на обсъждане и въпрос на окончателното решение. Но първата стъпка е какво си направил преди това. Специално ще говорим за това, как се върви по стъпките на успеха в българското кино. Благодаря ви.